В момента се намираме насред прекрасния Вардар. Тук преди едно приблизително 100 години, 28-ма година, Мара Бунева извършва своя подвиг. Мара Бунева, която е много повече мъж от редица мъже около нея и по нейно време, да не говорим за сега, когато всички сме в пъти по-изнежени в сравнение с тези тежки мъжки времена, които са били тогава, която просто изпълнява своя дълг и отива и Сърбин прелича, го приключва. Защо? Защото е, както се пее в песничката, разплакал майки, разплакал деца, че са скопяни, че са българи. И Мара Бунева се налютила, защото е баш българка, и право стреляла, точно случила, тиранинът Сърбин прелича, който е тормозил македонските българи. Македонски българи, които и до ден днешен, за наше огромно съжаление, продължават да бъдат тормозени, защото са българи. Всичките тези статуи, които съм сигурен, че ако питаме и редовите македонци какво точно означават, и те няма да са много сигурни, защото толкова много история се е събрала на тази това малко парче земя, която даже, че то даже не е нужно да лъжиш, но като имаш една фалшива идентичност, е нормално да правят това, което правят. Т.е. да си преписват още и още исторически личности, които може би никога не са били част от тяхната история. Леко сме ги придърпали, но не е това същината на видеото. Ето, тук покрай нас минават полицаи с каски и с всякаква друга екипировка, но искам да обърнете внимание на нещо друго, много готино, което забелязах, което ми хареса. Що да правиме, кога сме бугари, Гоце Делчев рече. В най-лошия случай мога да бъдем затворени, да ни бъдат повдигнати обвинения за великобългарски шовинизъм, нали? И ще бъдем горди граждани с това нещо. Виждате събралото се множество около храма Свети Димитър, където ще се проведе панахидата. Младежо, ще ми споделите ли какво казахте преди малко, какво ви е направило впечатление? Впечатление ми направи, че в църквата Свети Димитър в центъра на Скопие бяха събрани националисти от всякакви организации, които принципно не се харесват, даже бих казал, че се мразят едни между други, но всички бяхме обединени в църквата пред Мара Бунева, нейния подвиг и вярата, и каузата. За пореден път паметта на Мара Бунева беше почетена. За пореден път в центъра на Скопие, където в Македония, където все още е опасно да се наречеш българин, където те тормоза за това, че си българин, се вееха знамена, чуваше се чиста българска реч и имаше скандирания Мизия Тракия Македония. Защо е важно да сме тук и да идваме тук? Защото това е едно от най-съкровените места на българщината. И искам да ви покажа само един символ именно на това, срещу което се борим. Ето това е старата плоча на Мара Бунева, която може би не сте виждали. Ето това е новата, която е направена метална, за да не може да бъде чупена отново и отново и отново. Именно заради това тук, това прекрасно място, където българският дух винаги е пламтял, въпреки всичките зверства и на османци, и на сърби, и на комунисти спрямо българите, това нещо трябва да се запази. И макар ние нищо да не можем да направим, можем поне да бъдем тук, да идваме тук, да им помагаме със своето присъствие, да им даваме сила, че сила на техния дух, че не са забравени и че някой все пак мисли за тях.
и да казваме на хората, които са в България, че тук живеят едни наистина добри, твърди и силни българи, които заслужават повече от това, което им даваме в момента. На фона на тези първоначални мои идеи, това, което се случи после, дълбоко ме разтресе. Защото когато слушаш, че били стреляли нещо там по някакъв клуб, че някой бил тормозен, че бил репресиран, защото е българин, ти не го осмисляш. Когато го видиш с очите си, когато видиш изплашените македонски българи, които вадят боксове и ножове, за да се защитават, тъй като ги търсят къде са и минаваме по някакви тъмни улички из кварталите на Скопие само и само за да не ни намерят по главните улици, защото обикалят и ни търсят къде са тия гадни българи, които заслужават да мрът, когато им звънят телефоните и заплахите се носят, тогава разбираш за какво точно става въпрос. Тогава разбираш как нашите братя тук са изоставени и колко точно смисъл и колко точно истина имат думите на всякакви политици, общественици и организации, които казват с вас сме, какво точно сме с тях, с какво точно им помагаме. Аз като някакъв тук се пъча, нося някакви символи, какво ми е на мен българското, когато аз мога да го правя. Ще съм българин, ако ме уволняват от работа, ако семейството ми се отказва от мен заради това, че съм българин, ако колегите ми не искат да работят заедно с мен, не искат дори да говорят с мен, ако отсякъде ме плюят, ако ме гонят, ако ме бият, ако ме причакват, тогава ще съм българин, а не в момента. Просто съм дълбоко омерзен, защото го видях с очите си и видях как България и ние по никакъв начин не им помагаме. Как ние нищо не правим, как нямаме никакви лостове и всичките ни скапани политици, които гласуваха и дигане на вето и всякакви други предателства спрямо тези хора, които им казват с вас сме, а всъщност са изоставени, които я толкова не отделят за каквото и да е, какъвто и да е ресурс, за да им помогнат. Тогава осъзнаваш как ние до някъде си заслужаваме съдбата. И това е нещо, което трябва да променим по някакъв начин. Защото бавно, но сигурно България изчезва и бавно, но сигурно всичките и синове биват тормозени, мачкани и репресирани. Дали в България, дали извън нея.